37 годишният футболист не говори пред пресата в смесената зона. Мегазвездата на Португалия и световния футбол написа в профилите си в социалната мрежа. Да спечеля световно първенство за Португалия беше най-голямата и амбициозна мечта в кариерата ми. За щастие спечелих много титли от международно измерение, включително и с Португалия, но поставянето на името на страната ни на най-високото стъпало в света беше най-голямата ми мечта. За съжаление, вчера мечтата свърши. Не си струва да реагираш на жегата. Просто искам всички да знаете, че много е казано, много е написано, много е спекулирано, но моята отдаденост към Португалия не се е променила нито за миг. Винаги съм се борил за целта на всички и никога не бих обърнал гръб на колегите и страната си. Няма какво повече да се каже за сега. Благодаря ти, Португалия. Благодаря ти, Катар. Мечтата беше хубава, докато продължи. Сега се надяваме, че времето ще бъде добър съветник и ще позволи на всеки сам да си направи изводите.